Благодаря, господин Председател. Като гледам колко весело някои хора си прекарват в залата, не мога да повярвам, че става дума за разглеждане на промени в основния закон у нас. Но тези дни станахме свидетели и на други действия тук в тази пленарна зала, така че може би това е най-навинното. Аз искам да кажа, че промените, които в момента са внесени, далеч надхвърлят всякакви представи на Великото, Седмото Велико Народно събрание за промени в основния закон. Тогава се имаше предвид един Висш съдебен съвет от 25 членове и нищо повече. Сега два съвета висши. Имаме, ако вървим по същия път, още една опция. Сега създаваме Висш прокурорски съвет. Утре ще създадем вероятно Висш следователски съвет. И така идеята на Великото народно събрание ще се забрави съвсем. Аз не знам каква е ролята и каква е била ролята на БСП в създаването на Конституцията от 1991 година, която променяме за пореден път. Но знам това, че по отношение на проекта, който сега се разглежда внесен, БСП няма никакви предложения в тази връзка. Даже, доколкото разбрах, те са против разделянето на Висшия съдебен съвет на две, както аз също съм против. И в това няма нищо необичайно. Всеки, който е тук в залата, е длъжен да вземе отношение тогава, когато става дума за промяна в основния закон на държавата. Аз няма да взема отношение по един изключително важен въпрос, който е разглеждан от Обществения съвет, който е обсъждан от нашата Конституционна комисия, за това дали разделянето на Висшия съдебен съвет на две е противоконституционно или не. Има юристи, колеги, които са изразили в хода на обсъждането точно такава позиция. И това е бившия председател на Върховния административен съд, член на Конституционния съд и сега председател на Съюза на юристите господин Славов. Това е председателят на правния съвет при президента професор Емилия Друмева. Това са представителите на прокуратурата и на следствието, участвали също в обсъждането на тези въпроси, които смятат, че тези промени, които се правят във връзка с прокуратурата, ще бъдат вредни за съществуването на модела, който имаме в действащата конституция и са против тези промени, които се предлагат. Само че аз тук от тази трибуна цял ден дебатираме, изказваме се, не чух никой от тази конституционна комисия, нито нейния председател да каже защо се отхвърлят тези идеи, тези предложения. Нямат ли стойност за нас като народни представители мненията на известни юристи в нашата страна? Или може би някой тук в тази зала има самочувствие, че е много по-подготвен в областта от един конституционен съдия, от един професор по конституционно право? И тъй като въпросът вероятно ще се отнесе всъщност до Конституционния съд, аз ще се въздържа от становище са ли или не са противоконституционни онези изменения, които ние правиме сега тук, относно разделянето на Висшия съдебен съвет на две. По-скоро ще се концентрирам само в частта, касаща така наречения прокурорски съвет. И то не е случайно. И във връзка с това, което тук преди малко чух, за комунистическа конституция, за не знам си какви неща от преди 34 години. Но тези, които са внесли сега този проект, трябва да станат и да кажат, използвали ли са комунистическия закон за прокуратурата, когато са създали тези норми относно прокурорския съвет. Тъй като
Законът за прокуратурата е прият през 1980 година и е действал до приемането на Висшия съдебен съвет, с който е отменен през 1994 година. И там, нека припомня на тези, които или не знаят, или не искат да го кажат, в този закон се предвижда, че главният прокурор на републиката се избира от Народното събрание за 5-годишен мандат и нещо много важно и може да бъде отзован. И оттам нататък главният прокурор назначава отгоре до долу всички прокурори в нашата страна, а при определена процедура участва и в назначаването на следователите от тогавашното главно следствено управление. Така че нека да си зададем въпроса, ползван ли е този закон, който несъмнено е действал до края на тоталитарния режим, до края на 89-та и известно време след приемането на новата конституция, тъй като тя предвиди срок, в който всички промени, които тя предвижда, трябва да се приемат като закони, разбира се, в срок от 3 години. Или не? Защото в момента не се предвижда нещо по-различно. Има една формулировка, която казва така. В прокурорския съвет ние тук, мъдрите народни представители, ще избереме 6 от 10 членове на Висшия съдебен съвет. 6 в прокурорския съвет. 6 ще изберем. Например, колегата Караджов е направил предложение да има паритет, както е досега. Това би било по-търпимо. 5 души от прокурорската квота, 5 души от Народното събрание. Както е до сега било. Аз съм предложил да се измени това съотношение по подобие и пропорционално на съотношението, което сега се приема в проекта по отношение на Висшия съдебен съвет и съдиите. Там представителите на политическата власт е 30% горе-долу от общия 15-членен състав на Висшия съдебен съвет. И възниква въпроса, защо се приема различен подход при определянето на политическата квота. Отваряме една скоба. Това не е обществена квота, каквито думи някой тук се опитва да спекулира и да заблуждава не само народното представителство, което не обръща внимание на тази терминология, а и цялата общественост. Това е политическа квота. Тя е била винаги политическа квота и в момента няма да бъде по-различна. Тоест, ние с много по-големи възможности като парламент ще разполагаме за политическо въздействие, влияние върху работата на прокуратурата. А на всички и практикуващи, и щогоде знаещи нещо за работата на прокуратурата, е повече от ясно, че каквото подготви прокуратурата, с това се занимава съда. Съда не може да се самосезира. Съдът трябва да бъде сезиран. От кой? По наказателните дела от прокуратурата. Тоест, каквото подготви в папката разследващия и прокурора, това ще влезе в съда. И съда ще се занимае само с това. И много сега, много е удобно така. Увеличаваме политическото влияние върху едно от звената на съдебната власт в прокуратурата и решаваме проблемите, включително с исканията за имунитет. Идеален вариант. Тогава няма да има нужда, уважаеми колеги, от таен бутон Enter. Няма да има нужда. Всичко ще бъде явно и ще се подхожда политически. Ние искаме да нямаме независима прокуратура в нашата страна. Ние желаеме да имаме зависима политически прокуратура у нас. Това няма да ни доведе до добър край. Уверявам ви. Това мощно политическо средство от тук нататък може да се обърне срещу всеки един, включително и тези, които са тук в пленарната зала. Затова съм направил това предложение. Не защото харесвам българската прокуратура. Мисля, че това би било по-правилното решение, защото вносителите на този проект искат да прикрият желанието си да изведат прокуратурата от съдебната и да я инсталират в политическата власт и сега постъпват по един начин, който е по-удобен, тъй като това по конституция не може да стане, би било противоконституционно. Да, имам да кажа, господин председател, още доста неща, но виждам, че интересът е малък, защото ние се занимаваме само с една конституция. Благодаря.